Госпожа, приберете я. Моля, как еще? Напи госпожата. Спокойно, никой няма. Гери, таска на един ли си такова и... Седнете се. Свидетели за мазете. Супер, искате. Не помня. Това си Надо обиждаш децата, Моля ви да се организирате да продължите часа, защото има експерт в училище. Всички директори, по-лоши директори. Хайде да бъде в час. В момента няма никой. Нямаме вариант, освен да продължим часа. После ще видим какво ще правим. Ще дойдете ли в часа в часа? Госпожо, в часа посъждате, нали? Това не искаше да изглежда.